Тикал съм. Здравейте хора, аз съм XBG, с мен Биска. Сега той Да, то убие слега. То убие Скачам, слега. Ела да скачам. го снимаш бързо. Ела го снимаш. Бързо, бий Стигнали го. сме? Да, бе, бий го. Той бие слега. Да, хора, той е явно хак. Вече си, да, хак. Ето, гледай как мудро. Погледни. Чакай да си измъкна. Не, просто снимай го как бие слега и после го дай да го правиш на админа. Добре. Сега, нали снимаш? Да, бе. Окей. Виж сега като те бие с слега. Виж, че е хак. Виж, не можеш да го хитнеш. Погледни Да. колко далеч ще бие, да? Гледай го. Ужас. Диди, как се обърна и ме удари. Диди, това е Видя това. ли го? Снимаме. Това е хак. Снимане. Само обръща се ме удра и веднага се те убие. Да, хора, вижте, това всичко ще иде при мама. Себе спокойно. Гледай. В момента човек, гледай, той си е пуснал критика. Гледай, сега ще скочи и се обърне, гледай. Снимай мене, гледай сега. Ето, удря ме с лега, видя ли? Дано си го снимал как удря с лега. Дано си го снимал. Аз пак идвам спокойно. Гледай сега как се Не обърна. мога го бия, не му взимам демидж. Ето, видя ли как се обърна? Снимане, спокойно. Снимане. Гледай колко ме бия, гледай. Просто, то е бати хак. Снимане. Ето, гледай сега дали ще се обърне. Че удари двамата. Пиши му, че е сниман. Снимай спокойно. Да не ми издега зло. Снимане. Сниман от мене. И аре, GG. Отивам хома. Взимам си айтеми. И сега отиваме такова. Идай.